Какви наследени от родителите си навици по отношение на здравето сте запазили и досега? Мисля, че това да готвя домашно приготвена храна, особено супи, да пия чайове, това мисля, че е така най-основното. Това до какво води? До здраве. Определено, аз се лекувам с чайове и с медитация. Разкажете малко повече на хората, които не ядат супи изобщо. Защо? То всеки организъм е много различен, но като цяло, примерно в аюрведа, всъщност много се тачи така топлата храна, нали, навъпреки на суровоядството, което в последно време е много на мода. И зависи от организма, но някои организми имат нужда от тази така течна, топла, питателна храна, защото в супата, особено когато е наистина задушена и с домашни продукти, се запазват много така, нали, полезни вещества. Енергията. И енергията на тази храна и ни подхранва, да, на много нива. Да, твърдим, че здравето е най-голямата ни ценност, но не бих казала, че много сериозно се замисляме как точно можем да опазим в най-пълния и вид. Какви са вашите начини за опазване на тази ценност здравето? Значи аз определено опазвам здравето си като медитирам. Това със сигурност. И може би от една година горе-долу не съм била на лекар или сериозно болна, бях последно февруари. Да. Така че медитирам и като ценност, мисля, че когато човек обича живота и е свързан така с живота и с природата, автоматично се грижи и за здравето си, защото някак си разбира, че ако иска да има хубав живот, той трябва да е здрав. А какво означава свързан с природата в вашето виждане? В моето виждане е буквално да сме често в природата. И то колкото по-така естествена и първична, мисля, че толкова по-силно се свързваме, я преживяваме и усещаме нашата свързаност с нея. А лекарите, на които винаги ще бъдете благодарни, за какво? Голяма благодарност изпитвам към професор доктор Герганов. Той е неврохирург, българин в Германия, в Хановер, в ИНИ клиник, много добър неврохирург. Защото той ни асистира така да замине дъщеря ми за Германия, когато имаше заболяване туморно в главата и оперира. И бяха много така, може би не толкова сложни, но тежки операции. Какво видяхте в него, освен че съдейства? Много голям професионалист. Много, наистина там се изумих от така стабилната психика, защото това са и теми, които мен ме вълнуват на докторите, които извършват така толкова сложни операции и смелостта, понякога с която взимат и решения какво да се направи, защото последствията, особено при неврохирургията, въобще не са винаги ясни. Смелостта означава и много сериозна отговорност. Сериозна е отговорността, да. Сериозна е отговорността. И особено когато става въпроси за деца,